Какви рамки, бе? Рамки не знаеш какво. Трябва да се прави на подне, да се прави на маймуна, да ги праща маймуни и ги праща до този. Да ги размазвали, бе. Ама не го знам как, бе, не мога. Имаше го, да. Да ги размазва. Да, бе. Виждаш ли настройките? И? Да има всичко, ама аз го не знам, бе, братле. Трябваше на майка ти. Ма си ми фотоапарат, аз ще го оправя, то не. Ще изчисти обектива, че е паднал пред. Значи на жени да ще снимаш на место. Да. И още. И после ще го качим на компютъра на диск. Трябва да качим от Кестендил да види. На сватба булка имаше. Кестендил? На сватба булка имаше. Го знаеш ли какво е там на Кестендил? Какво е? Гафове се фирма се казва на това. Само се вика. И аз се върни, бе. Бушон, обърни се, бе, Бушон. Не си снимай гъза. Бушон. Трябва лъжичката на малкия пиле. Бушон такъв. Ще си Бушон. Кой не може? Кой бушон не може да се отвори, бе? Ела, Пепи! Бушона ли може да се отвори? Наши шпията, бе! А ти искаш това лъжичка? Папицата какво види, че ми дават хората? Майко! Усутрай ти диск! То майка. Я си гледам! Най-много да яди. Добре, спре на миризивката. Защо не идим? Откъде да я знам? Не! Едно е за нея. А. За мене.